Днес телците ще се радват на приятно и хармонично настроение, което ще ги накара да се чувстват уверени в себе си. Проявете креативност в ежедневието си и не се страхувайте да реализирате нови идеи. Днес рибите ще се почувстват вдъхновени и готови да се отдадат на нови творчества и идеи. Стремете се да споделите положителната си енергия с близките, което ще донесе радост на всички около вас. Днес денят ще бъде изпълнен с енергия и вдъхновение, което ще ти помогне да реализираш плановете си. Общуването с близки хора ще ти донесе радост и нови перспективи. Така че не се колебай да споделиш мечтите си. Днешният ден обещава нови възможности и позитивна енергия за козирозите, които ще могат да се насладят на успехи в работата и личния си живот. Отворете сърцето си за нови срещи и идеи, които ще внесат радост и вдъхновение в ежедневието ви. Днес е ден, изпълнен с енергия и възможности за нови начинания за овните. Не се колебайте да следвате интуицията си и да се впуснете в нови приключения. Днес е чудесен ден за близнаци, изпълнен с нови възможности и вдъхновение. Отворете сърцето и ума си за нови идеи и запознанства, които могат да донесат радост и личен растеж. Днес ще почувствате вътрешна сила и увереност, които ще ви помогнат да преодолеете всякакви предизвикателства. Отворете сърцето си за нови събития и срещи, позитивната енергия около вас ще донесе радост и вдъхновение. Днес е ден, в който ще успеете да поставите ред в задачите си и да намерите решение на дълго наболял проблем. Вашата внимателност и аналитичен ум ще ви помогнат да се свържете с важни хора и да получите подкрепа в начинанията си. Днес везните ще се насладят на моменти на хармония и нови взаимодействия, които ще вдъхновят креативността им. Подходящо време е да споделят своите идеи с близките и да създадат позитивна атмосфера около себе си. Днес скорпионите ще се почувстват изключително енергични и вдъхновени, което ще ги подтикне към нови начинания. Влиянието на планетите ще донесе положителни взаимодействия с околните. Така че не изпускайте възможността да се свържете с близки и приятели. Днес стрелецът ще открие нови възможности за личен и професионален растеж, които ще внесат свежи идеи в живота му. Останете за авантюри и не се страхувайте да следвате сърцето си. Днес водолеите ще изпитат вълнение и креативност, които ще ги вдъхновят за нови начинания. Общуването с хора около вас ще донесе радост и интересни идеи. Така че не се колебайте да споделяте мислите си.